Така, петък е, както добре знаете, с музикалната машина на времето. Коси Филипов ще ни върне 30 години назад с един емблематичен хит на звездния рожденник днес, Георги Христов. Георги Христов, единствения, повториме Георги Христов, две не няма по този въпрос. Неговата песен Не съжалявайте е емблематична не само за неговото творчество, но и за личния му празник днес. Честит рожден ден на Жоро Христов. Косио, здравей! Да ни е жив и здрав, единствения неповторим Георги Христов. В неговия глас се съчетават и сила, и страст, и всъщност всеки тон, който той възпроизвежда на сцената, е като бижу за масово поразяване на огромната му публика. Още веднъж честит рожден ден на този емблематичен глас за българската музика. Ние можем само да се радваме, че той се съгласи да седне пред твоята камера, защото по принцип рядко, изключително рядко дава интервюта. Така е, последното интервю за медия беше преди 2 години при нас на връх Коледа, когато той разказа за своите спомени, свързани с баба му, с детството му за Коледа. Но сега наистина той се реши малко преди рождения си ден да даде специално интервю. Разбира се, свързано с песента Не съжалявайте, която тази година прави 30 години, откакто стана първа в класацията Мелодия на годината. И всъщност това е последното издание на този конкурс. Това е песен, в която той изразява и своите композиторски качества. Всъщност това е първата песен по негова музика. Текстът, любопитно е, че е на Петър Москов, който и в момента ни гледа. Специални поздрави и за него в Карловското село Баня, където живее в момента. Текстът е подарък от Петър Москов към Георги Христов. И всъщност и след малко и Жоро ще каже във видеото как тази песен се е получила буквално за половин час, след като той е поставил текста на пианото вкъщи и буквално се е родила за отрицателно време. Не по нещо половин час, а после десетилетия наред така, хората я слушат. 30 години вече е една от неговите емблеми и тази песен. Създадена за 30 минути, слушана 30 години. Разбира се. Георги Христов е изпълнител, който през годините е спечелил абсолютно всички конкурси, фестивали и радиоконкурси в България. През 2014 година навръх негови юбилей той печели и наградата на Министерството на културата Златен век за негови изключителен принос в българската музика. Но Петър Москов, едно изключително име в българската естрадна музика и в съвременната поп-музика, разбира се, той пише освен за утвърдени имена и за млади изпълнители. Любопитно е как той започва своята кариера, тъй като той завършва икономика в УНСС, но пък пише текстове и веднага след видеото ще ви разкажа как точно се е случило неговото встъпване в това да пише текстове за обичани български изпълнители. Добре. А сега Георги Христов и Не съжалявайте. Жоро, честит рожден ден. От мое име и от екипа на Преди обед ти желаем много здраве през новата ти лична година и още много хитове, с които да ни радваш. Изключително благодаря. Благодаря на вашето предаване. За хубавите пожелания благодаря и на телевизия BTV. За уважението и респекта. Не случайно сме избрали да разкажем историята на Не съжалявайте точно на връх рождения ти ден. Как започна всичко с тази песен? В началото на 92-а година ние реализирахме една песен заедно с поета Петър Москов, която се нарича Блок панелен. И точно тогава, когато записвахме песента Блок панелен, той ми донесе текста на Не съжалявайте. Де факто, Не съжалявайте е една от първите ми авторски песни като композитор. Не съжалявайте, мили момчета, че ви оставиха. Стари за спомен пазете, жълтите снимки с наивните думи. Когато видях текста, просто се прибрах в къщи, седнах на пианото и песента се роди точно за половин час. След това съм направил много малки промени по кантото и по мелодията, но действително тя се получи изключително бързо, защото въпреки, че тогава бяхме невръстни деца. Текстът много ме развълнува, защото действително е много истински и много човечен
и с толкова хубави думи Петър Москов е успял да облече тази тематика. Песента беше готова, след това аз я снимах за мелодия на годината и заминах за Кипър, където имах едномесечно турне. За моя радост тя стана мелодия на месеца и след това на последната, въобще в историята, мелодия на годината, тя стана и мелодия на годината 92. Не съжалявайте, мили момчета, с първата обич животът не свършва. Други филизи израстват там, дето плочето креко е някой прекършил. Защо, въпреки че тази песен е спечелила мелодия на годината, е била спряна да се върти по радиото и телевизията? Няма да излъжа, че имах перипетии с тази песен. По едни или други причини песента беше забранена за излъчване в началото на 93-та година. Имаше забрана и за телевизията. Непочтеност. Думата е непочтеност. Не съжалявайте, че остарявате, че натежават телата с годините. Не съжалявайте и не забравяйте всичко красиво, което сте имали. Спомняш ли си къде за първи път изпя пред публика «Не съжалявайте» и кога беше това? Въпреки че тя беше станала много популярна през 92-а година, не я бях пял никога пред публика. Снимах и за новогодишната програма, снимах и за моят рецитал, който засне великата Ласка Минчева. «Не съжалявайте» се нарича, той едноименен рецитал. Но не я бях пял пред публика. Първото изпълнение беше във Велико Търново. Публиката ме посрещна на крака, никога няма да забравя. Това са едни невероятни усещания и един артист е богат, ако ги е усетил и ги усеща в своята кариера. Тази песен малцина хора знаят, че си я записал и на италиански. Каква е историята там? Да, в Италия имах гастроли през тези години. Съм я пял на италиански, въпреки че за първи път я чуваха. Публиката я приемаше винаги с голяма пломб. На фона на Несон Дорма, които пеех на италиански, на Карузо. В България не съм я пял, ако трябва да бъда честен, на италиански, защото смятам, че силата на тази песен е именно в прекрасния български текст и в прекрасното българско послание. През 96-та година започнах да работя над албума си «Избрах за вас». И тази песен не беше звучала 3 или 4 години. Тогава се обърнах към Димитър Йосифов, известният певец на италиански канцонети и песни. И много талантлив също поет, който написа италиански текст на «Не съжалявайте». Този текст няма абсолютно нищо общо с тематиката на оригинала. Нарича се «Non è possibile», невъзможно е. Направихме нов аранжимент и в този албум тя е включена на италиански език. Част от концертите поставяш песента «Не съжалявайте» като финална или бисова песен. С песента «Не съжалявайте» завършва и моят авторски концерт «Моят път». Човек дори да не слуша песента, да прочете текста, той вижда, този текст казва много неща. Аз безкрайно благодаря на Петю Москов за тази възможност, която ми даде да реализирам това блестящо стихотворение. А за мен е много важно и музиката, и текста, и изпълнението да бъдат на еднакво ниво. Само тогава може да се получи действително стойностен продукт. За моя радост се получи, публиката я прие и до ден днешен я пея с цялото си сърце и душа. Не съжалявайте! За какво не съжаляваш през всичките тези години, които си на сцена?
Знаеш ли, аз съм човек, който много е грешал. Но имам това достоинство да се извинявам. Много пъти съм падал, но много бързо съм се изправил на крака и съм продължавал напред. Не съжалявам и за хубавото и за лошото, което ми се е случило в този живот. Не съжалявам за нищо, защото аз съм избрал своя път и сам го следвам. Какво сам искаш да си пожелаеш на връх рождения ти ден? Искам да си пожелая да имам щастието да изпея още много такива песни, като Не съжалявайте. Искам да си пожелая да продължавам да бъда такъв, какъвто съм. И въпреки моментите, през които минавам, да не губя силата на характера си и своето достоинство. Защото човек живее за едното име и за едното достоинство. Искам да си пожелая, както желая на всички хора около мен, на всички приятели, на всички, на моята публика, дори на моите неприятели, искам да пожелая здраве. Искам да благодаря обаче на едни медии за безплатната диагностика, която са ми направили. И само да кажа, че са пропуснали да отбележат, че имам заболявания, които ме убиват, като синя пъпка, кокоша слепота, да не се забравя, и вода в капачката на коляното. Но понеже аз самия не знам на кое коляно е, надявам се, че те скоро ще ме информират на кое коляно точно ми е водата, за което ще им бъда безкрайно предварително благодарен. Но не е това тематиката сега, затова си има адвокати, затова си има вече и прокуратура. Човек трябва да върви напред. Аз лично не съжалявам за нищо. Не съжалявайте и вие. Не съжалявайте и не забравяйте всичко красиво, което сме имали. Всичко красиво, което сме имали. Всичко красиво, което сме имали.